Здравейте, YouTube! Аз съм AgonBG и днес това е YouTube Survival епизод 10 май казвам, не знам кой епизод е, мисля, че 10. И правя този епизод веднага след миналия. Аз ви казах, докато намеря диаманти, ще сме си в мината. Но тъпото е, че нямам много време, аз снимам тези клипове преди училище и затова ги почнах доста по-рано. Днес е прецакващо, защото съм от 11 часа на училище. И да, ако бях от 12:45, как по принцип ще е по-лесно, ама след тая, така. Тук има доста ресурси, обаче не и тези ресурси, които на мен са ми нужни. Това наистина е доста садващо. Голд и айрон и малко лак, така. Цак, айрон. Добре. Тук има още голд. То голд. Дали ще намеря един стак сега? Не знам. Така. Добре. Голяма работа. Мисля, че експлорнах аз този равин. Да си се връщам към бренча. Извинявам, че нещо така говоря, ама аз не знам що. От известно време нещо гласа ми се ебава. Така, вземай този айрон, защото толкова като гледам ще ми е нужен. Те кирки май няма ми стигнат да открия диаманти. Открили диаманти и се изнасям от мината, хора. Защото, както виждате, вече открих и доста ресурси, доста материал, който ще ми е доста полезен. Така, значи, пътя трябва да стане нещо е такова. Да, и Fightful the Best, пак съм си с него. Аз също от миналия епизод мисля, че съм си с него. Да. Между другото се надявам наистина да ви харесат епизодите и при 10 абоната, сега го измислих дата потия, при 10 абоната ще вляза в някой сървър, някой рандом сървър, след тази на коя версия, ще правя глупости, не знам. Играят ми се много минигеймс, ще видя в кой сървър има минигеймс и ще играя. Много ми си играят хора минигеймс. И за 10 абоната ще направя нещо, някакъв клип в някой сървър. Не знам, по-нататък ще почне оцеляване в сървър, но сега започнах оцеляване на синглплеер, защото аз до сега не съм правил клипчета. И целта ми е наистина просто е така да започна да видя как ще потръгне нещата. Да. И наистина съм доста ми е хубаво, че имам вече абонаменти, хора, които са се абонирали за мен. И това ме амбицира да правя колко се може по-често клипове, така че очаквайте доста голяма активност от мен. Особено събота и неделя. Тогава активността ще е луда работа. Така. Май и този епизод и още един епизод ще направя. И за сега ще спра епизодите, защото да, за 1-2 дена няма мога да правя. Обаче аз ще кача доста епизоди. Между другото, ако сте забелязали, аз не ги кръщавам. Пиша YouTube Survival with AgonBG епизод, еди кой си. Трябва обаче да гледам кой след кой епизод, за какво става въпрос, че аз ги забравях обаче. За какво става въпрос. Този бренч, нещо... Голд. Бе, няма ли диаманти, бе? Нещо като гледам няма диаманти. Айде да е. 5 минути вече стана клипа, още не съм намерил диаманти.
Не, даже 20 минути вече търся диаманти. Кол. Колко кол вече имам? Да, ще трябва да обера и този кол. Аре бе, няма да правя един стак скоро бе, гати бе. Добре. Между другото хора, аз си взимам скоро премиум играта, обаче кога ли не знам. Вече повече кол не ми трябва. Кога ли ще си взимам премиум, просто не знам. Доста айрон. Просто си нямам на идея кога ще взем. В момента да ми е до това да ама скоро. До няколко месеца. Да. Това не е скоро, ама се тая, карай. До няколко месеца мисля, че си взема премиум. И тогава ще излезе и официалния скин на Agon BG. Тоест на мен. И тогава вече ще имам и скин, по който да ме познавате. И така. Ще развивам канала си. Така. Значи. Хубаво, кол. Не ми трябва, просто минавам през него. Добре, как му е толкова тъпо бе? Обаче XP ще ми трябва. Това е Redstone. И между другото, извинявам се ако духам в микрофона, обаче това е защото микрофонът е супер близо до мене. Тук е. Така. Снимам с 45 FPS, ако някой се интересува, обаче. Ролбек. Май, хора, и в този епизод няма да намерим диаманти. Между другото, аз май ще стопирам и ще почна следващия епизод как съм намерил тъпите диаманти. Не, ма така ще ми кажете, че съм читвал. Въпреки, че не мога да си го слагам и мода. Ще ми кажат някои хора, че съм читвал, така че няма да спирам, ще направя 1000 епизод в мината, обаче ще намеря диаманти. И добре, сега ако не ми стигнат кирките, това ще бъде фейл. Ролбек. Добре, напред чувам се едно вода. Да, всъщност напред има вода, обаче мисля, че не съм точно пред водата. Ега излезем пред диаманти, бе. Случвало ми се, хора, на 20 купчета намирам диаманти. А сега не мога да намеря един на 1000 купчета. Тук някъде чувам лава и вода. Тук ли са, бе? Чайте си увелича. Опа. Да. Тук е някъде. Някъде на тук. Точно тук е някъде. Пещера. Точно тук е някъде има пещера. Добре, добре. Така. Изгоре ми торча. Те е срам, бе. Ма това не е ли много горно ниво с диаманти? Ето тъпата вода, чайте си на малуз. Колко беше? О. Изостана минали има тука, така ми намирисва на мен обаче. Майко, сега като се намъскам некъде вътре, няма мога да излезна. Той епизод стана 10 минути вече.
Да ти. И хори, същия епизод ще е в мията. Какво вика? Няма да мога да направя всичко в един епизод 2, 3, 4. Така. Ето тук има неексплорвана част. Аз събрах 30 лева, остава ми само един диамант да намеря обаче нещо за enchanting table и така нататък. Това обаче е голяма пещерка обаче. Това обаче е голямо нещо. Добре. Кой часа? Омъга. Времето тече много бързо, хора. Гледай са! И не мога да го изкача, сериозно ли? Ти бе бам майката. Са! Ако някой приятел гледа клипа, се сети кой. Кой е? Няма съм повече хора и нямам се. Ти водо. Се спреш. Добре хора, наистина ядосвам се от това, че не мога да намеря диаманти. Наистина това е садващо. Не знам. Заръжете. Така. Минавам си, тук си продължавам по бренча. Ме интересува, че епизод е 12 минути. Така. Редстоун. Така. Няма се, някои ще се намерят. Няма как просто. Няма как да продължа без да намеря диаманти. Нещо като гледам в момента не мога да намеря диаманти. Много тъпо се получава. Аз на кое ниво съм? На 11-то. И мя ще се качиме на 12-то, видим за какво става просто. Може пък тук да имам по-голям успех. Нямам торчове. Така. Толкова мисля, че ще ми стигнат до края на престоя ми в мината, така го кажа. И не намерих нито едно нещо от изброените. Нито спаунер, нито диаманти, нито нищо. Аз ще трябва да приключвам епизода. Значи намирането диаманти ще стане извън епизода. И не. Ще покопам малко, пък ще пусна епизода. Докато ми свърши кирката. Значи този епизод ще го направя 14 минути и половина. Като тази кирка ми свърши, ще търса... Ох, То дърт. Оха. Аз съм бил супер близо, бе. Да, на практика сега ще излезнам, нали? Ще скапам айрон. Тоест вече аз защо го взимам? Имам... 60. Стане симетрично. Такова... асиметрично, как беше? Забрих. Сета. На тука продължава. Този епизод ще го спирам. Аз бях AgonBG, абонирайте се, лайквайте, оценяйте за мен и надявам се в следващия епизод с 11 или кой ще е. Наистина да намеря диаманти. Довиждане хора.